Знаете, бияти, Америка е една отровна смея. Страстна е. И ние смаскахме тим това пъти. Вижте ти този кръв. Вижте ти го. Има кръв при устата я. Приятели. Се смаскаме още. Виж моторите. Да. Тръгваме ли? Да. Смаскахме я. Смята. Да си показваме някога работи. Вече има змии, трябва да не бъдем по тревата. Да. Вече в сме няма да отиваме тревата като Христос. Отиваме в Харбани и тяхме една смия. Ако видите една смия, бягайте. Отровни са и се хапят. Супер внимавайте. Защото можете да хапят и можете да отидете в болницата. Може да са отровни и да не са отровни. Някога са отровни, но някога не са отровни. Знаете, приятели, ако видите една смия, бягайте. Супер сила. Ако сте с кола, смаска я това пъти и отова умрава я. Приятели. Както видите, много дена аз катерих, когато беше лято, катерих сме с майка ми. От тогава и паднахме от катервата. Първо мама и тогава аз. И целите станахме връзки. Целите станахме връзки. И за какво се катерихме, я кажи? За къпки. Събирахме гъбки и там имаше много големи гъбки. Еми да. И когато се кесихме, не знаем къде да се върнаме, аз вземах къпките и ги слагах по колата. Мама ми ги дава се и най-накрая мама каза както си тичам долу и мисля и се ступе. И топетата ни станаха целите в кадър. Аз паднах търлосно. Ама беше яко. И забавно. И си яко и забавно.